Прекъснал се роднинските си връзки. Чуй този хадис на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Бисмиллах, валхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулилlah ва ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Уважаеми брати и сестри, мюсюлмани, днес е Яумул Арафа, денят Арафат, най-великият ден в годината. Ден, в който Аллах азза ва джал, за който Аллах азза ва джал в Коран Керим се заклева. Ден, в който хаджиите от цял свят всяка година се събират на местността Арафат и молят Аллах азза ва джал да им опрости греховете, да се смири на тях. По време на прощалния си хадж, нашия любим пейгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в същия този ден Арафат на местността Арафа, в деня Арафа, застанал в своята си палатка, вдигнал ръце и искал да моли Аллах азза ва джал да прави дуа. Точно когато вдигнал ръцете си за дуа, се обърнал към сахабетта, които били с него, и казал: ако някой от вас има прекъснати роднински връзки за свои близки и роднини, нека напусне нашата палатка. Защото, каза Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах азза ва джал не приема дуата на онзи, който не поддържа роднинските си връзки и ги прекъсва. Тогава един от сахабите, редвануllahi алейхим, стоял малко, въпреки неудобството обаче, станал и излезнал от палатката. Не минало много време и той се върнал. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям го попитал, казал: ей, човече, къде уходи за толкова кратко време? Тогава той казал: я Расул Аллах, чух твоя призив за всеки един, който има пропуски с роднините си, прекъснала връзките си, не ги поддържа роднинските си връзки. И чух твоя призив, че дуата няма да бъде приета на този човек и на тези хора. Аз станах и отидох при моята война, която е в съседна палатка тук на Арафат, с която сме прекъснали роднинските си отношения. Отидох при нея, паднах пред нея, плаках, молих я, целувах главата и помолих я за прошка, и тя ми прости. Прие моята прошка, моето извинение и ми направи халал. И ето ме, връщам се тук при теб отново да правим заедно дуа, я Расул Аллах. Тогава пратеника саллаллаху алейхи ва саллям му казал: сега Аллах азза ва джал ще ни спослая на теб неговата милост. Скъпи братя, днес е Арафат, все още имаме време. Ако имаме проблем с някои роднини, нека си поправим роднинските връзки, да вдигнем ръце до акшам намаз и да молим Аллах азза ва джал да приема ибадетите ни, да опрощава греховете ни, да се смили над всички нас и да ни направи да бъдем праведни раби, негови истински достойни, заслужаващи милостта и задоволството и обещане. Амин. Ва саллаллаху ва саллим аля расулина Мухаммад.